С военен ритуал пред паметника на Васил Левски в алеята на възрожденците, варненци почетоха паметта и делото на апостола на свободата. За упокой на архиерийска молитва отслужи протосингелът на Варненска и Великопреславска митрополия Димитър Стоев. Божията милост, царство небесно и прошка на греховете му. Венци и цветя бяха поднесени от варненската общественост, военноморските сили, академичната и просветителска общност, патриотичните съюзи, политически партии, дипломати и граждани. Памет на апостола на свободата почетния кръл премина в тържествен марш.